Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, в който ви предстои да гледате педопер в GTA. Не буквално, но целта е същата. Един се опитва да убие всички, а другите се крият. Също така за хората, които не знаят, това е част от стрим, така че ако искате да ме гледате на живо, тази вечер също ще бъде от 20.00 и ще цъкаме Fortnite. Линк към Twitch ми ще може да откриете долу в описанието. А преди да започнем, ако искате още GTA, не забравяйте да струшите лайк бутона. Време е да убием малко, малки момченца. За разлика от педото, тук гоним мъже. Това е мъжкото педо. Нека видя колко човека ще успея да спипам. Ела тука, няма да си измъкнеш. Така, кой убих? Прото. Ех, про. Съжалявам, но спипахте в спалнята. Така, я да видим колко човека се крият отвън. Ето този там, няма да се измъкнеш. Хайде бе, колко куршума трябва да изядеш, за да умреш? Тубото загина. Някой влезе тук. Къде отиде? Ей, ще те спипам. Тук ли се криеш, а? Не, няма го. Оу, интересно къде изчезна в дън земя. Ето го, ето го, ето го, ето го. Стой, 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 стой. Ей, мишле, ей, мишле. Нищо не се вижда, но въпреки това успях да го убия. Еха. Доста хора убих. Нека слезем най-долу. В машиното. За да видим и там колко хора се крият. Едва ли има някой, но все пак аз съм длъжен да проверя. А! Хело! It's Tony. Някой друг да се крие тук? Я да видим сега. По принцип това е най-тъпото място, където може някой да се скрие, тъй като няма накъде да бяга. Ето го, ето го, ето го, ето го. А сега де? Къде, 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 къде? В какви ще се въртиш, а? Така. И монстъра е рип. Останаха само двама. Мисля, че се справям чудесно до този момент. Виждате, тук освен да се върти в кръг, друго не може да направи. Иначе много лесно го спитвам. Така. Имам 54 секунди обаче. И тогава ще вземат оръжия и ще стане страшно за мен. Така че трябва да побързам. Къде ли може да се крият другите? Я пак да влезем по спалните да потърсим. Може би в някоя от баните се крият. Така. Ето тук има ли някой? В банята? Не. Окей. Насам. И тук няма никой. Тъй като остават едва 26 секунди, отивам към покрива. Защото там имам най-голяма видимост и мисля, че ще ми бъде най-лесно да ги изтрепя. Качвай се, качвай се, качвай се. Бързо към покрива. От то горе има някой. Леле, мале. Тък му го убих. Крадеца. Взе си помбата и го убих. Остана единствено коцака срещу мен. Дали ще успея да убия всички? Или ще се провалят точно на края? Нека видим, чувам стъпки. Така. Оу, yeah! Всички са мъртви! Yes! Добре. Втори рунд, в който аз ще бъда слашър. Я да видим дали някой ще го спауне отново в спауните. Така, да. Кой си ти, кой си ти? Коцака този път го спауна. Трябва да тръгне да бяга навън. Ето го и прото, той отново е в спауня. Дори не влязох, просто той беше на вратата. Ааа! Ето там някой бяга! Ето там някой бяга! Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Къде ще отидеш? Къде, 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 къде? Стой, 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 стой тука! Така. Крадеца се криеше на кофти място. И файера загина.
Ооо, я вижте. Я вижте. При басейнчето. Не, паднах. Дем. Или слезе в машиното, или се крие тук някъде. Добре. Слезе в машиното. Поне така видях. Или се качи нагоре. Ей, ей, ей. Някой ме измами. Някой тук ме измами. Виждам фенерче. Някой ме изигра много тежко. Обаче не видях на къде отиде. Окей. Нека проверя отново тук. Няма никой. И тук няма никой. Я да се огледаме в машиното. Нека включим фенера, за да виждаме повече. Само че когато минаваме в другата стая го изключваме, тъй като така може да ни видят, че идваме. Ого, ето тук има някой. Няма да си измъкнеш. Така, това беше турбото. Отново останаха двама човека. И отново съм на път да спечеля. Остават 50 секунди само. Ще мога ли да направя втора невероятна победа? Нека видим. Къде ли се крият останалите? Не съм влизал при капитана. Чакайте, сега ще отидем натам. Бързичко. Дали да не се върна да проверя отново спалните? Не. Качвам се на покрива. Пак. Защото преди това ми спечели играта. Така. А, я вижте. Кой си намерих тук? Този се телепорт обаче. Ще се измъкне ли? Окей, май успя да ми се измъкне. Не успях да го оцеля много добре. Чакайте сега. Кой е срещу мен? Монстъра и Ит Стони. Те знаят къде съм, нека си изключа фенера обаче. Поне един от двамата знае къде съм. Чувам стъпки. Трябва да ги спипам докато се катерят нагоре. Тогава ще бъде най-лесно да ги убивам. Тъй като няма да бъдат с оръжие в ръка. Къде сте? Кой ме уби? It's Tony! What? Хора, пръснах го три пъти! Окей, сега е време ние да се крием. Аз направо се качвам нагоре. Здравей, приятелче. Дали да седи на покрива? Или пък не? Знаете ли къде мога да отида? Надявам се да не гледат стрима. О, тук обаче е твърде светло. Знаете ли тази работа? Не, няма да стане тук. Ето това място, аз си го харесвам. Не, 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 не. Не бе! Ето така. Защо героят ми се изправя, бе? Ей, дебил! Искам да клекна в ъгъла! Няма да стане работата. Чувам изстрели около мен. Това не ми харесва. Тук мога да се въртя. Не, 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 не благодаря. Умитам се. Или се качвам на покрива, или... не знам. Слашърът е някъде наоколо, тъй като го чух да гърми. Мога ли да се кача на това? Добре, на масата мога. Но нагоре не. Трябва да намеря начин да се върна отсреща. От тук няма, нали? Мога ли да щупя прозореца? Nope. А, чакайте, ето тук. Добре, отвън съм. Тук има следа от кръв. Мале каква локва само. Това значи само едно. Бягай! Мале, ако можех да се качете на това отгоре. Остава една минута. И Стони не се справя никак добре, тъй като адски много хора оцеляха. И просто ще го разнищим. Кой идва? Идва човек. Абе, ние всички се събрахме на покрива. Сериозно? Ух, паднах.
Aj do obratno. Ох, да имам. Откъде беше от... отпред някъде. Какво пропуснах? Сега ли идваш? Ми изпусна почти целия стрим. Сега приключваме след... около 10 минути. Това е последният джоб, който правим. О, стрелят ме, стрелят ме, стрелят ме! Слашерът идва, бягайте, момчета! Само, че не е много удачно да се бяга само напред. Затова аз ще направя ето така. Ще мина насам. И след 10 секунди ще взема оръжие. Сега ще се насоча отново към предната част на кораба. И след като имам оръжие вече, се чувствам всемогъщ. Нека намерим приятелчето и този път ние да го убием. Убиха го. Време е отново да се крием. Този път няма да се крия на някое по-така местенце, ами ето тук. Предният път това обаче малко ми изигра лоша шега, тъй като героят ми реши да се хвърли от кораба. Една минута вече, никой не е минал от тук. А, боже мой, боже господи! Не, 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 не! Откъде излезе този бър? Помощ! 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 Бягай! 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 Мръсна газ! Мръсна газ! Герой, не спирай! Простреляме! Така, хайде този път ще действам малко по-нестандартно и постоянно ще се движа из картата. Кой си ти? Убих на паса. Ау! Това беше нещо! До тук ще приключвам с днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите по един лайк, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ми следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. До следващия път. Бай-бай!